Знаете кой е най-големият данъкоплатец в България? Това е Аурубис, Златица и Пирдоп. Ходил съм на място. Над 250 хиляди тона катодна мед. Ние даваме над 14% от медта в Европейския съюз. Над 2 милиарда евро всяка година. И бях и в Хамбург, в централата. И това, което договаряме с тях е да имаме включване на България в интегрираните индустриални вериги, но там, където са нашите ресурсни локации. Тоест, българските суровини да ги включим и да произвеждаме висока добавена стойност на тяхна база, на нашата суровинна база, защото ние в момента изнасяме, просто изнасяме мед. Само, че ако на място произвеждаме от тази мед, дори само проводници, нещо повече, минимум 10 пъти скача добавената стойност. Тоест, ние трябва да се движим в тази посока, така че ще правим всичко възможно да привличаме стратегически инвестиции с високи технологии, но най-важното за мен това е да подкрепяме българския бизнес, българския инвеститор,